Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал, добре дошли в каналът на Блест Лав. Това е второто видео за седмичната прогноза от 28.10 до 3.11. Както споменах в първото видео, поради това, че в момента имам малко проблеми с настинка и не мога много добре да говоря, правя две много малки и кратки видеа с прочит на общата енергия за седмицата и това е видеото, в което ще ви разкажа какво ще се случи в работа и бизнес от 28 октомври до 3 ноември. Ще бъде съвсем кратичко, но искам всеки от нас да има насока какво може да очаква и затова излиза малко от рамката на стандартната прогноза, която правим. Просто защото ми е трудно да говоря 40 минути, малко трудно дишам и затова все пак исках да дам насока, но без да се насилвам от една страна, в същото време и да постигнем един добър ефект на обща енергия, която идва към нас през новата седмица и знанието за нея. Нека да видим сега в работа и бизнес от 28.10 до 3.11 какво може да очакваме. Загуби ми се общата енергия, сега пак ще разбъркам, да видим какво става. Видях я. Така. Сега ще сложим три пояснения за работа и бизнес. 28 октомври, 3 ноември, навлизаме вече в новият календарен месец. Ще дадем една кратка насока какво може да очакваме през седмицата 28 октомври, 3 ноември. И едно пояснение от мъдростта на чакрите. Прекрасно. И сега да видим каква ще бъде общата енергия за работа и бизнес през периода 28.10-3.11. Йей! Имаме слънцето! Прекрасна енергия! Това е най-хубавата възможна енергия. Енергията, когато ти си готов да сбъднеш всяка мечта. Аз съм оптимист и благодаря за всичко, което аз имам. Прекрасна, прекрасна енергия и като за нов месец звучи наистина уникално. Енергията на оптимизма, на сбъднатите мечти, на щастливите възможности, които идват към нас. Виждате ли колко много цветя има на тази карта, което за мен означават много възможности, които ще разцъфнат през вас през този период. Нека да видим. Прекрасно, мили мои, както и в енергията на любов и личен живот, имаме Eight of Pentacles, да се фокусираме и да работим за мечтите си, за това, което искаме и за това, в което вярваме. Това е енергия, която излезна и в любов и личен живот, сега излиза и в работа и бизнес. Тази седмица трябва наистина да работим за това, което желаем и наистина да не си представяме, че нещо е даденост. За всичко трябва човек да се пребори. Имаме изненадващи събития в работа и бизнес, звездата, които ще ви вдъхновят за нови по-щастливи времена, което означава, че за някои от вас идват прекрасни новини относно финансите ви, относно работния ви живот. Имаме двете небесни тела, Слънцето и Звездата. Това означава наистина много големи промени, много голям разцвет, който идва към вас в работа и бизнес през периода 28 октомври, 3 ноември. Наистина оптимизъм, вяра в бъдещето, вяра в мечтите, избъдване на дълго чакана мечта. Изневиделица да ви се случи нещо, за което толкова много труд сте положили, но вие не сте спрели да вярвате в това, в своята идея. Имаме Four of Wands. Вселената ми носи всичко, от което се нуждае, за да бъда благословен. Уникална енергия на сбъдване на желания, на мечти, на нови перспективи. Трудът ви най-после да бъде награден. Това говори за изобилие в финансов план и относно работните перспективи. И това още повече се подчертава с картата Creation,
която в мъдростта на чакрите Криеша ни говори за създаване на нещо ново, за вярата в това, че нещо идва към вас. Нови възможности, нови проекти, нови финансови стъпки, които ще ви доведат към едно по-светло бъдеще, буквално по-светло с звездата и слънцето. Наистина много-много хубава седмица и в работа, и в личен живот. Просто някакъв разцвет идва, това е наистина, отдавна не сме имали толкова хубава енергия, толкова свежа и прекрасна. Само да видя за Creation допълнителното разяснение. Creation. Аз съм един вид направляван към моята муза, т.е. вие тази седмица ще имате, както казах, много голяма муза да сътворявате в живота си, в работа и бизнес, да подемете инициатива за неща, които ще ви носят радост, удоволствие и като сбъдната мечта, трудът ви наистина ще бъде оценен. Да се отвориш към магията, която е около теб, да се трансформираш. Женската енергия е това. Женската енергия ни говори, това е като императрицата в тези карти. Женската енергия ни говори, тя е енергия на сътворението. Независимо дали сте вие мъж или жена, през тази седмица в работа и бизнес се очертава да бъдете създатели на нещо ново, което ще ви движи напред, което ще ви носи радост. Създаване, муза, магия. Да намериш твоята муза, твоят собствен подарък. Така че, мили мои, прекрасна, прекрасна енергия. Аз, въпреки че така грачеща ги създадох и двете прогнози, съм много доволна, защото виждам някакъв разцвет, че идва към нас и в работа и бизнес, и в любов и личен живот. Създаване, благодарност, работа за това, което наистина ни се възвръща и ни прави щастливи. Пожелавам ви успех и наистина много се радвам, че отново бяхме в седмичната прогноза заедно. До скоро, мили мои, blessed love!